Имаше нещо лицемерно в начина, по който хибридите завладяха света след 1997 година. Измислени да пазят природата и да намаляват разходите ви, те за нула време се превърнаха в удобно средство да заявиш позицията и да рекламираш високия си морал. Холивудски актьори си купуваха Toyota Prius само за да я паркират до 8,4 литровия си Dodge Viper. Но сега една нова специално селектирана порода слага край на това. Opel Ampera е хибрид, но не напълно. Електромобил е, но не съвсем. Създателите му го наричат електромобил с удължен пробег, което означава, че през цялото време колата се задвижва само на ток. Чак когато батерията се изпразни, от капака започва да трака малолитражен 1,4 литров бензинов двигател. Негова единствена грижа е произвеждането на ток за електромотора. Тази технология нанася удар по най-слабото място на традиционните хибриди – фалшивата икономичност. Проблемът е, че в машини като Prius можете да се движите на ток само в разумни граници. При рязко подаване на газ, двигателят с вътрешно горене се активира без да пита. При Ампера не е така. Бензинът в резервоара си стои непокътнат, чак докато батерията се изпразни, т.е. след 40 до 80 км. А при 150 конски сили капацитет на електромотора няма да ви липсва мощност. За повечето от нас 40 до 80 км спокойно покриват обичайния дневен преход в града. А вечер се прибирате, изваждате зарядното от багажника, включвате го в най-обикновен контакт и след около 4 часа имате още 80 км. Все пак е желателно това да става в собствения ви гараж. Иначе ще трябва да поискате разклонител от съседа на първия етаж и рискувате да породите завист. В първия момент интериорът на Ампера изглежда като декор от Star Trek, което е търсен ефект. След няколко часа употреба обаче научната фантастика започва да изглежда доста близо до ежедневието. На разположение са и два клаксона, стандартен и по-нежен, като вторият е за подсещане на невнимателни пешеходци, които не чуват, че приближавате. Opel Ampera е доказателството, че хибридите са променени. Те вече не са онези безсърдечни и грозни същества от края на 90-те. Дизайнът е модерен и функционален, създаден е не само да ви хареса, но и да бъде аеродинамично ефективен. Ампера бие чистите електромобили в две важни отношения. Първо, може да ви закара до морето без 4 задължителни половинчасови спирания. И второ, изолира проблема с недостигащите станции за зареждане. Само едно тъмно петно загрозява чисто бялото досие на Opel Ampera – цената. В България тя надхвърля 90 000 лева, които иначе биха ви стигнали за два нормални хибрида. Но новите технологии винаги са скъпи в началото. Колкото по-бързо им се доверим, толкова по-скоро ще поевтинеят.